Историята на 40-годишния Митра Девананда Парамахамса Свами започва от Русия. Всъщност, младият мъж е чист руснак и е роден с името Сергей Кириенко. Преди няколко години обаче е посветен в индуистка секта и променя официално името си. Митра Девананда сочи себе си като лидер в религиозно движение Брахман в Куала Дхарма и започва да набира последователи. Новоизлюпеният гуру е бил инструктор по йога, а избраното от него име Митра Девананда означава божество, което се намира в постоянно блаженство. В родината си миналата година попада в разследване на криминалното предаване на NTV чрез звичайно происшествие. Митра Девананда пристига в България и е арестуван. За него има искане за екстрадиция от руските власти по обвинение в отвличане и убийство на 5-годишно дете. Откриваме Митра Девананда в бургаски арест, където проговори единствено пред обектива на офанзива. Да, это наглые, тяжкие обвинения, тяжелые, да. Да, това са нагли, тежки обвинения, за да могат да впечатлят и шокират зрителите. Това се прави специално, за да могат по някакъв начин да ме екстрадират. Ако бях обвинен, че пресичам неправилно улицата, няма как да ме екстрадират. В неправилном переходе улицы, естествено, меня никто не будет екстрадировать. Преписката е била образувана по писмо от дирекция Международно оперативно сътрудничество при Министерство на вътрешните работи. Писмото е препратено по линия на Интерпол и касае искане на съдебните власти на Руската федерация за временно задържане, подчертавам, на лицето Митра Девананда Свами. Това е името, с което лицето е постъпило в България. Митра Девананда е временно пребиваващ на територията на страната ни и е с лична карта на чужденец. Задържан е на 30 май в Бургас, след като сам е потърсил отдел миграция за удължаване на срока за пребиваване у нас. Издирване от страната си за убийство, което се твърди е извършено на 18 юни миналата година. По това време обаче руският гуру твърди, че е бил в България. Една година вече съм в България и имам търговско представителство и съм търговски представител. Пред българските съдебни власти той изрично заяви, че се занимава с търговска дейност. 28-годишната Татяна Сверцова е арестувана заедно с Митра Девананда. Тя също твърди, че е служител в търговска фирма. Сверцова в момента е под домашен арест в своята бургаска квартира и е със същите тежки обвинения като свой лидер – Брахман Митра Девананда Парамахамса Свами. Лицето е участвало в убийство по смисъла на наказателния кодекс на Руската федерация. Текстовете, по които се цитира в екстрадиционната преписка, съответстват на нашия член 116, алинея 1, точка 9 и касаят предумишлено убийство и също така убийство на лице в безпомощно състояние. Съгласно нашия наказателен кодекс, законодателят е предвидил наказание от 15 до 20 години лишаване от свобода, до животен затвор и до животен затвор без право на замяна. За да бъда малко по-конкретна, ще кажа и още нещо. Това е, че са били на лице данни за извършени и други престъпления от лицето, сексуално насилие и мъчение на деца, като се сочи, че е бил лидер на криминална група, създадена с цел набиране на жени от Русия, Украйна и Беларус през интернет, които са били принуждавани да прекратят контакти със своите близки, да участват във филми с порнографско съдържание и да проституират в Европа, Съединените американски щати и Мексико. Известно е, че Митра Девананда живее в апартамент в Бургас, а в друга квартира е живяла Татяна. За жената е известно, че е дипломиран психолог от престижен Московски университет. Двамата руски граждани са изключително активни в социалните мрежи, където непрестанно публикуват свои агитации и пропагандират своето религиозно движение. Разказват, че тази пропаганда е част от религията им, която имало за цел да разпространи единствено свобода в сексуалните отношения, мир и взаимопомощ. Новое религиозное движение. Това е ново религиозно движение, което се казва Каула Дхарма. Начиная с 2009 года информация о Каула Дхарма появилась в интернете, и буквально через год я нашла ее. И в течение этих... До момента активно участвам в информацията, разпространявам я. Участвую в этой информации, распространяю ее. И с каждым годом чувствую, что меня все больше... Чувствам как все повече и повече тя ме завладява. Удушают из-за того, что я там. То есть первая основная мысль
Първата и основна мисъл в движението и иерархията е брахман, жени и деца. 5 категорий, которые существуют в мире. В частности, это брахманы, женщины, дети, старики и коровы. Последователи в религиозното движение, които Брахман Митра Девананда нарича свои ученици, са предимно жени от Русия, Беларус и Украйна. В разследването на NTV става въпрос за склоняване на жени към проституция и дори многоженство. Нещо, което арестуваните руснаци отрекоха. Снимките, това е ясно, но те с какво показват, че съм склонявал някого към проституция? Всичко, което е излязло против мен, това е клевета, която е политически мотивирана клевета. В случае с обвинением в мою сторону, это политически мотивированная клевета. 40-годишният руснак споделя, че в основата на движението е именно свободата на действие, включително полигамията и свободата в избора на начин на живот. Я через свою жену С жена ми направихме съобщение в социалните мрежи, че приемам заявки от още жени, които са от най-уязвимите категории жени в Русия, в лошо социално положение. От социално уязвимых в Русии категории женщин. Естествено, това са жени, занимаващи се с проституция и дори такива, които се снимат в нископлатени порнофилми. Митра Девананда ги приютявал и съветвал да променят живота си. Някои от тях оставали да живеят с него, други трябвало да напуснат дома му. Това не е престъпление, че съм направил такава обява. Това си е моя лична работа. Аз съм обезпечен човек. Това е мое личное дело, с кем общаться. Я обезпечен човек. Руският гуру често публикува снимки в социалните мрежи, на които е обграден с много жени. Те самите обясняват кое ги е привлякло към религиозното движение. Всички жени според Брахмана е трябвало да притежават определени качества. Ако обаче те не притежават подобни качества, е трябвало незабавно да напуснат движението. Какво правили оттам нататък, руснакът твърди, че не се е интересувал. Митра Девананда Парамахамса Свами Брахмана може да си позволи колкото иска любовници в социалните групи. Брахманът не скри от нас, че е заможен мъж. Сподели още, че богатството му дразни руските власти. Доказать свои доходи. Да доказвам своите доходи. Всички те са получени по честен път, а не от някакви офшорки. Не са получени от някакви престъпници. Аз съм брахман, а брахманът трябва да живее от дарения. Я брахман. Брахману положено жить на пожертвования. Не е ясно какви точно дарения е получил Митра Девананда Свами, но в разследване на NTV се твърди, че жените, които влизат в движението, му дарявали средства. Пред нас арестуваната Татяна Сверцова е категорична, че никой от жените не е задължавана да прави нищо на сила. В същото това телевизионно разследване обаче се сочи, че Митра Девананда е отговорен за изчезването на 5-годишно дете. Малкият Якоб Забиров бил похитен в северната част на Москва преди близо 1 година. Оказва се също, че майката на въпросното дете, Александра Забирова, е била член на религиозното движение. Мне известно как Нямам представа как бяха направени подобни обвинения. Викали са хората, шантажирали са ги, заплашвали са ги, обещали са да не ги изтезават и те са подписвали това, което са им подавали. Едно от обвиненията, че Брахманът е убил детето, е отправено от неговата майка Александра Забирова, чието псевдоним е Маша. Меня зовут Маша. Сколько тебе лет? 20. И Маша Мо с удовольствием это делает. Все, что происходит дальше, в эфире показывать нельзя. По-късно същата тази Александра или Маша прави видеообращение, в което казва, че сина Якоб е жив и оттегля обвинението. Мой сын жив, здоров. Живет там, где я, как единственный родитель, считаю нужным. Сегодня 3 июня 2018 года. Меня зовут Симбов Яков Ламанович. Митра Девананда не отрича, че Александра, чийто сценичен псевдоним е Маша, е проституирала и е участвала в заснемането на филми. Гурото обаче уточнява, че това е било нейн избор, а той дори е настоявал тя да спре да се занимава с най-древната професия.
През 2015 година майката пожела да се присъедини към нашата организация и известно време живееше в къщата, която беше моя собственост. На мен ми е известна като Александра Зиборова. 4-этажный дом, она там проживала какое-то время. Как Александру Зиборову. Я ее знаю этого ребенка, и была ситуация, когда... Знам и детето. Под давлением. Тя бе поставена под ситуация, в която е под влияние на своите родители, бабата и дядото на детето, които я изгониха. Фактически, тя остана на улицата и потърси помощ от нас. И, можно сказать, что она попросила помощи. Според непотвърдена информация, обвиненията за похищението на малкия Яков били именно от родителите на Александра Забирова. В момента въпросната жена се намирала в Мексико. Детето обаче не било с нея. Находится под арестом. Намира се в арест по неизвестни за мен причини. Но първото, което са й дали да подпише след ареста, това са клеветите срещу мен. Според една от информациите, изчезналия Яков е в Беларус. Според друга е в Москва. Детето се намира при родителите на Маша Зиборова в Москва. В Москве. Близките на моя клиент са сигурни, че детето е живо. Показвали се го на клипове на телефон снети. Това е единственото обвинение, което стои в решението, с което е започнала тази екстрадиция. Решението е на Московски районен съд и съдържа много интересни квалификации. Самото убийство, като обвинение, което е повдигнато от местната прокуратура, няма характеристика за време и пространство. В неизвестно време, по неизвестен начин, е бил отнет живота на това дете. И по неизвестен начин е бил маскиран трупа, който е бил отнесен на неизвестно място. Според защитата, на практика тялото на убитото дете не е открито. Българската прокуратура обаче очаква доказателства за това, след което ще реши дали да даде зелена светлина на екстрадицията на руснаците. Убийство плюс насилствени действия, плюс абсурдните сексуални обвинения, в които ме обвиняват и за които ме издирваха от Интерпол, затова сега съм под домашен арест. Меня поместили в Интерпол, и теперь я нахожусь под домашним арестом, а мой моят лидер и лидер на движението, което представлявам, е в затвора. Участником которого я являюсь, абсолютно по тому же абсурдному обвинению, сидит в тюрьме. Брахманът направи ключово признание, в което религиозното учение често е излизало с видеопропаганда срещу управлението на Путин. В Русия, за да бъдеш богат, ти трябва да си приятел на Путин. Ако пропагандираш някакви карикатури срещу Путин, то ти трябва да си беден или просто да престанеш да съществуваш. Работата е там, че когато в Русия се занимаваш с най-масовата партия, Единна Русия, ако не е там, то човек е лишен от източници на работа. Лучше сразу переезжать за рубеж, потому что... Ако е от опозицията, то обязателно ще бъде уволнен от работа. И така се получи, че моите доходи са извън Русия. И на мен те не могат да ми окажат такъв натиск. И когато хората от Единна Русия разбраха това, не им се получи. И на меня нельзя было оказать такого давления. И когда люди в Единой России это поняли, они сказали, что ну надо сажать тогда. Арестантът не скри, че не харесва руският президент. Призна, че в религиозното движение участват хиляди украински жени, което не се харесва на руските власти. За време правления Путина не прибавилось. По времето на управлението на Путин нямаше добавени права за хората. Аз пропагандирах на хората, че на тях им се отнемат правата, основните им права. Нет. То есть я людям объяснял, что у вас отбирают ваши права. То есть вот это была моя общественная деятельность. Арестът на Митра Девананда съвпада с ареста на известния руски опозиционен лидер Алексей Навални, който бе осъден на 30 дни арест в Московския районен съд. Митра Девананда обаче се разграничава от популярния блогър. Разкри, че произходът му е от бунтарско семейство. Специалните служби разстреляха моите предци без съд, без следствие. Прадядо ми и моя дядо. Това беше през гражданската война в Русия и по време на Втората световна война.
През 1996 година Русия обявява мораториум върху смъртното наказание, когато страната се присъединява към Съвета на Европа. Митра Девананда обаче е убеден, че ако България разреши екстрадицията му към Москва, то той ще бъде убит. То есть я на своем опыте, во-первых, убедилась, как власть. Аз лично съм се убедила как работят властите, как работят спецслужбите, как полицията с насилствени действия принуди хората да направят грозни неща, да ги шантажират. Пытается човека либо завербовать себе, либо шантажом, либо угрозами. Мен преди 2 години ме задържаха и аз исках да позвъня на адвоката си. Изтръгнаха от ръцете ми телефона и не ми разрешиха да звънна. После, когато ме освободиха, не ми върнаха телефона. Никто не компенсировал. То есть, да, полиция, да, в Русия. То есть у полиции нет рамок вообще никаких. Полицията в Русия няма никакви задръжки. Прави това, което реши. Това е заповед отгоре. Главное, это заказ сверху. Всичките духовни преживявания, които един религиозен човек или пък човек, който счита себе си за духовен, те не подлежат на субективна оценка. Именно това аз намирам, че се използва, мисля, твърди като инсинуация от руските власти, за да бъде и се заменя с криминално деяние, което да създаде така един отзвук и който да послужи като повод на една такава международна процедура, която е екстрадицията. Тепърва във втората фаза на екстрадиционното производство ще се преценя основателността, дали всички документи, които ще са представени от руските съдебни власти, са в своята пълнота и отговарят на специалните изисквания на Европейската конвенция за екстрадиция и другите специални закони, които преди малко цитирах. Екстрадиционното производство трае 40 дни и през това време у нас се очакват документите от руските съдебни власти. Митра Девананда подчерта, че на всяка цена ще търси политическо убежище у нас, дори ако трябва да търси подкрепа от Страсбург и Женевската конвенция. За бъдещите си планове руснакът е лаконичен. Тук огледах няколко имота и се спрях на един, който искам да закупя. И ще се занимавам с това, с което винаги съм се занимавал – с йога. То, что имеет место быть, политические причины. Нашето задържане е по политически причини и аз съм на 100% сигурна. И те условия, в которых сейчас Митра Девананда. И условията, в които в момента Митра Девананда се намира, не са приемливи за неговия начин на живот. Поэтому мы, в общем-то, ищем защита. Неприемливи условия, защото се оказва брахманът не може да спи на главата си, каквато била йога практиката му. Както невъзможността да се храни нормално, тъй като страда от тежък диабет. И докато се чакат документите от руската прокуратура, на следващото заседание в Бургас се очаква да пристигнат няколко руски телевизии, които да отразят процеса срещу гурото.